Сте пак с мен White Devil. Днес ще ви покажа, т.е. в днешния урок ще ви покажа как да се настроите в Fraps, да снима вашия десктоп и по принцип как трябва да се настроите в Fraps. В момента аз снимам с него, тъй че ще ви покажа. Ето, вижте, версия 3599 Build 15618. Така, ще има линк откъде се изтеглите, защото иначе иска пари. Вече Fraps Windows OS on the top. Трябва да маркирате и Monitor Arrow Desktop. Може да паузирате видеото и да го видите. Тъй, че да пристъпвам нататък. И чакам още 5 секунди. Така, FPS. Вече пак може да си настроите, но не както на мен, но аз така го настройвам. Това е FPS-то. И тук ще изчакам още 5 секунди. Добре, сега да пристъпваме нататък. Movies. Вече тук трябва да ви обясня. Значи, когато е 60 FPS, значи хард диска ви трябва да е поне 1 терабайт или 1 терабайт. Може и повече. 50 FPS 500 гигабайта, 30 по-малко от 500 и вече както искате си го нагласите нататък. Чакам отново 5 секунди. О, извинете. Тък му ще да забравя. Sound Capture Settings. Record Win 7 Sound. Тук трябва да настроите своя спикър или по-точно своя микрофон. Настройвате го на Multi-Channel и вашия микрофон. Когато натиснете Space, може да отбележите, че когато натиснете Space, може да паузирате видеото. Screenshots. Това е вече ако правите снимки. F10 и вече GPG. Добре. Чакам отново 5 секунди. Ютубъри. Но мога да изчакам и повече. Мисля, че сте видели. Тук малко. Но защо? Вие може да паузирате видеото. Това е Сори, ще да го изключа. Но това е от мен, ютубъри. Драго ми беше, но трябва да се разделим. Но преди това искам да кажа още веднъж. Давайте заявки за игри. Добре, ютубъри. Разбрахте ме. Харесайте и се абонирайте. До скоро!